Здравейте! Днес телевизия канал 0 с водиш Георги Николов и предаването Глас Свободен с културен масовик Зоя Янева и Самодивски огън ще празнуваме рождение ден на Дойка и ден на пенсионера. Дойка е родена на 26 септември. Честит от мое име и от Самодивски огън на Патерици да е жива и здрава. Дълги години да пее и да правим прекрасните празници в България. Нашите колежки Поля и Росито ще покажат как се прави ден на пенсионера, как се плете шушон и с хурката да се учат младото поколение. Културен масовик Зоя Янева ще прочете доклад за ден за пенсионера. Заповядай. Международният ден на възрастните хора е международен ден на ООН, който се отбелязва ежегодно на 1 октомври. Денят се отбелязва с дейности за повишаване на емпатията, обществената информираност и чувствителност относно проблемите, с които възрастните хора се сблъскват като проблеми, свързани с стареенето. Малтретирането на възрастни хора и други. Това е и ден, който се отбелязват приносите, които възрастните хора имат към обществото и каквото са дали през годините. Денят се отбелязва по различни начини, като прекарване на време с близки възрастни, посещение на домове на възрастни хора, приготвяне на храна за тях или осигуряване на помощ в домакинството. Почитайте косите побелели, че те са все на майки и бащи, работили в полета и пускели, годините понесли на плещи. Целувайте ръцете загрубели, напукани от слънце и от студ. Активно оставени от артрити отмалели, живота притворили в тежък труд. Заслужената старост се нуждае от блага дума, казана на глас. Нали след младостта, старостта витае, която ще почука и при вас. Самодивски огън, искам да им пожелая първо здраве, защото на 10 октомври заминават за Турция. Голям фестивал, както Самодивски огън, така и много хубави и певчески състави. Пожелавам ви приятно прикарване и на 16 октомври любимката на Самодивски огън Поле ще прави юбилей, да е жива и здрава. И Самодивски огън получиха от община Карнобат грамота и второ място парична награда с песните на Стайка Диор. Сега Самодивски огън ще попеем и продължаваме празника Ден на пенсионера и рождения ден на Дойка. Песента ще бъде Блазяно мане на Георги и ще има индивидуално изпълнение и изненада. Блазяно три и Блазяно мане на Георги, на Георги, на учителя. Изпеем Марийка за вода отива на кичка Салва, защото с нея взимахте приз в Сладун.
Марика, три и... Марика, завода отива, Марике, бяла траките, с две мисомни шарени, на кайдушкото паденче, там си Марика завари, Марике, бяла. Ще изпеем една алагенска песен, ма българско алаген, защото Милка Андреева, колежката, я направихме дует и Самодивски огън я отпяват. Ние сме я пяли много пъти и пак ще изпеем. Марика рано ранила, рано завода одеше. Марика рано ранила, рано завода одеше. Съдва ми бе. Стой, човен, двори широки, стой, човен, порти високи. Стой, човен, бари кучета, който за мене голая, яла Марика не лая, кеши Марика познава. Стой, човен, стара майчица, тя се зам чудом чудеше, тя се зам чудом чудеше и се на Бога молеше. Боже не, Боже, милички, каква е тава работа, нашите върли кучета, който за мене голая. Нашите кучета, който за мене говаят, който за мене говаят, ява Марика не ваят. Те си Марика познава, те я посреща ти спраща. Те си Марика познава, те я посреща ти спраща. Сега започва връчване на подаръци, рожденичката да дойде дойка до мене, а нейните колешки да се подготвят. Няма никакво устаряване, трябва да се държим макар. Така, Доня, заповядай този плик с парички от Самодивски огън. Каквото искаш да си купиш от сърце и една картичка честит рожден ден с пожелание много здраве, късмет и винаго упрекнато здраве. Заповядай. Благодаря. Сега твоите колежки ще ти връчат подаръци. Заповядай, Оля. Скъпа приятелко, честит рожден ден от сърцето. Желая много, много здраве и дълги старини. Благодаря. И тъй да се имаме още 50 години. Дай Боже.
Поля, може да седнеш с хурката, да плетеш, да покажеш. Следващата колежка е баба Елена, заповядай. Другарко, рамо. Другарко, приятелко. Много си приятелка, много те уважавам и носа ти един подарък да си жива и здрава, да пееш много години. Ес може да не пеем, но ти си по-млада от мене, ти ке пееш години и ти давам да си жива и здрава. Благодаря ви, мой приятелко. Рамо до рамо колко години. Да, точно така. Така, следващата жена е Златка. Колежка на Дойка, заповядай. Доче, честит рожден ден, пожелавам ти да си жива и здрава и винаги така усмихната и да помагаш на по-млади. Напълно. Добре, благодаря ти и ти така да идват да пееш и да се веселим. Следваща колежка на Дойка от Самодийски огън, Нелито, заповядай. Честит рожден ден, здрави и дълголетие от сърце ти пожелавам. Благодаря. Имаме много години да пеете. Следваща колежка и приятелка на Дойка от много години, Иринка Христова, заповядай. От едно село. И от едно село. Кое е селото? Горна Езеро. Квартал Горна Езеро. Най-хубавия квартал. Браво. Най-топлия квартал. Нашия приятел кмета Димо, поздрави, да е жив и здрав. Добре. Пожелавам ти здраве, дълголетия, до столетия, да си ми жива и здрава, много те обичам, да бъдете благословени цялото ви семейство, с много любов, с много, много чести. Чувате Бог и вие да така да сте живи и здрави и да имаме много внуци. Следващата колежка е Станка Проданова и индивидуално изпълнение, като връчиш подаръка, може да изпееш и песен, и една песен. Пожелавам ти здраве, никога да не се отървеш от теб. Много късмет и много щастие. И дълги години да бъдем заедно. Благодаря, Таненка, обичам се все сърце. Да сте живи и здрави. Така, Доне, заповядай, седни. Сега ще изпей Станка Проданова една песен. Искам да кажа нещо. Тази хурка е на поле от нейната майка. Майка е била 20-та набор. От село Странджа. 100 годишна хурка е, може и повече, 104. Смятай какво нещо е. Са пази, деда, красота. Поле да я пазиш още 30 години и да я предадеш на твоите внуци. Браво. Така, Станка Проданова, заповяда индивидуално изпълнение за рожденичката и за ден на пенсионера. Отишла е Дана, Дано мохме Дано, на тая барашачка леле снопи да разбързва. На тая барашачка леле снопи да разбързва. Нето любе Георге, и той там обилу, и той там обилу, леле снопи да подава. И той там обилу, леле снопи да подава. Без да иска Георги, да на той удари, да на той удари, леле, да на поглавата. Да на той удари, леле, да на поглавата. Браво, Таня! Да. Благодарим. Сега ще дойде да изпее баба Елена, най-възрастната жена. Една хубава песен и я ще дружино и пийте. Извините. Това е желязковска песен. Ако не мога да пея. Аз ще ти продължавам, бе. Това е Асъл Желязковска песен. Баба Ленчия, няма са предиселащите, познават хората, ти си пяла на време. Ама се извинява. 60 години в ансамбъла в Момена църква. Мария ще дрожжи на
Браво, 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 браво. Баба Елена, на колко години си? На 8 и 6. Ако е жива и здрава, на 90 ще пием тук и ще празнуваме. Да, че на 90. Защото нейният джинс, дядо умря 102, баба 100, гена не е такъв. Баба е сърбеса. Сега следващия поздрав, Емина Господинова ще изпее една прекрасна песен, Касали към дойка и към ден на пенсионера, запоя от едно хубаво село от Синокамъни. Село и Мурък са казали, старото му име. И Станка продана от там, и моя корен е от там, дядо ми е от Синокамъни. Това е плещено. Айде, мина заповядай. Кацнали са тор два пилеца в калинини равни двори, градинчица подючица калину лемалкай моме. Скрила си клоне кършат, с крака си листе пролят, да излее калинчица, калину ле малкай моме. Не излезе калинчица, ми излезе калинина, калинина стара, майка да ги шука, да ги пади. Браво! Следваща певица е Иринка Христова от едно прекрасно село Резо, Странджата, Асъл, Странджата, както Хости, Граматико. Иринке, заповядай, Кондо, българи, това са Асъл, Странджата села. Заповядай Заверно, да поздравиш и Заверно, те са много, и Кало да не ги, и Визица, и Стоило, и Стоило да не ги изреждам. Песента ще изпълни специално за Донка, може по друг начин вие да я знаете, но искам специално за нея да бъде. Поди, поди, мале, поди, поди, мале, поди, углави ме, поди, углави ме. За хубава Донка, за хубава Донка, за величенката, за величенката. Коме Донка земе, коме Донка земе, да се позабавиш, да се позабавиш. Пако не ме земе, пако не ме земе, скоро да си дойдеш, скоро да си дойдеш. Коме Донка нещо, коме Донка нещо, я ще подам, але, до ловчаршията. До ловчаршията, дрехи да си скроя, дрехи калугерски, дрехи калугерски. Калугер ще стана, калугер ще стана, моми да изповядам, моми да изповядам. И Донка ще дойде, и Донка ще дойде, да я изповядам, да се изповядам. Тя ще ми че мале, тя ще рече мале, едно любе юрмай, калугер гостори. Едно любе любе, калугер гостори. Иринка Христова да седне, защото ще направи една изнена. Иринке, на 29-ти каня феномена Странджа и Глас Свободен ще правим ден на пенсионера, ще бъдеш облякана с тази носия и ще покажеш тук на телевизията как се реже сланинка.
ще наливаш каната с вино, прас и така нататък, защото ти си подред да правиш това. От сега ти казвам, подготвяш тажено си, аз съм старата. Добре. Сега, аз ще кажа две песнички, поздравявам ден на пенсионера и за Дойка рождения ден и ще изиграем едно хоро. Заповядай до колешките си, мой сафани. Това ще мислиш, че предварително да ги нарежем. Значи тук трябва. Тук ще режеш да покажеш, да. Сега, аз ще изкарам една песен, вечна му памет, големия борец на България и приятел Русе Петров. Това му беше любимата песен, поздравявам ден на пенсионера, рождения ден Дойка. Една бавна песен, тя е на Иван Полинчев. Когато ходих в Куришле, той беше кмет, вика Стойко, искам да ми я пееш, винаги сме се събирали така. Песента е Стоян, майка си думаше. Стоян, майка си думаше, стани ми мали събери моята специална песен на Велко, Кауска, Стоилска и Граматиковска. Три в едно. До на не думаше, ходили на нюка лово, на Кауския панагир, гледали моми хубави. Така е плетията, ако така. Става и да на хоро. Това ще че чак се изплетиш, гледай. Това ще изплетиш, защото... Аз ти изпея още две песни и той ще стане да го обоето, че го бъл. Ти плетеш като машина, бе. Яна Лъскова. Така. Ивана Руска думаше, любе Роскуле, Роскуле, чули Роскуле. Хората дома да бягат през Туджа и през Варица, горе на Златна Златица. Твоите ино руско, що дома, дома ли той дай?
Снега колата да бяга през Тунджа и през Марица. Ивана, руска думаше, я мила.